всички, днескашната тренировка е само 12 минути, от които имаме 20 секунди интензивно трениране и 10 секунди почивка, което правим между упражненията. 4 упражнения, които ще изпълниме 6 пъти за 12 минути. Надявам се тренировката да ви харесва, останете с нас на следващата тренировка, която е също 12-минутна и се забавлявайте. Напъсваме за нашата 12-минутна тренировка на плажа, но времето доста е ветровито, така че най-вероятно няма да чуете нищо това, което ще ви кажа. Женска стая, така че не знам дали в наш плюс да ви покажем цялата бъркотия тук, но все пак надявам се да сме единствените. Така, в смисъл може да видите само доста багаж. Днеска между другото е последния ни ден на морето и се тръгваме с малко тега, но с очакване за следващата година и с много фана. Така че да, не знам какво да ви покажа. Това е отворения ми куфър, това е целият ни багаж. Това е багажа на Марти. Обувки, трикове и така, обществото. Чао! Чао! Чао!